50 лора, нали? Минаваме напред. Става дума за 20 браншови организации, които искат спешна среща с премиера Бойко Борисов. Причината е намаляването на ДДС-то за храните. И тук виждаме желание за среща с властта, нов диалог. Мотивите този път обаче са описани в открито писмо, изпратено вече и до министрите на финансите и земеделието. Повече за идеята ще разберем от Кристиян Гаров и събеседника му Крис. Здравей! Здравейте, искането за намаляването на ДДС-то на хранителните стоки идва дни след като стана ясно, че ставката за хотели и ресторантьори ще бъде намалена на 9% от 1 юли. С част от представителите на аграрния сектор настояват ДДС-то за зеленчуци и плодове да бъде намалено на 3, между 3 и 5%, но повече за мотивите сега ще разберем от председателя на Съюза на градинарите, Мариана Милтенова. Госпожо Милтенова, какви са основните ви мотиви, за да искате ставката ДДС да бъде намалена? Ние поставяме въпроса за намаляване на данък добавена стойност за сектор плодове и зеленчуци, за плодовете и зеленчуците в България ежегодно от 2000-та година до сега. До сега не бяхме чути. Миналата година имаше някакви шансове. Министър Танева обеща, че ще се пребори за обратно начисляване на данък добавена стойност. Миналата седмица каза, че това е невъзможно. Тъй като стана ясно, че кризата дава решение на някои от проблемите. Това миналата година беше. Сега какви са основните, мотиви? До какво ще доведе намаляването на ДДС-то за земеделските производители? Намаляването на ДДС за земеделските производители, производителите на плодове и зеленчуци, на първични земеделски суровини, които водят и до производство на крайни продукти, крайните храни в България, ще доведе до изсветляване на сектора, до повишаване на конкурентна способността на нашите производители, защото всички държави около нас и в Европейския съюз имат диференцирана ставка за храните. Всички преобладаваща част от държавите членки на Европейския съюз са с по-ниска ставка за храните. Разликата с това по-ниско ДДС за храните, къде ще отива? В хазната, в земеделските производители, в крайните цени за клиентите? Като крайни резултати това ще доведе до повишаване конкурентоспособността на сектора на производителите на плодове и зеленчуци, на храни като цяло в страната. Това ще доведе съответно до повишаване на прихода в хазната, защото сега голяма част от хората, които търгуват, които дори внасят стоки, те не внасят ДДС. Това е проблема, който ние се борим за нерегламентирания внос, изключително голям в нашия сектор плодове и зеленчуци и храни. От друга страна, това ще доведе и до оставане на по-голяма стойност при производителите, което също от своя страна ще повиши конкурентно способността на производителите. И аз съм убеден, че тогава шансовете на българското население да консумират български плодове и зеленчуци ще бъдат много по-големи, отколкото сега. Знаете какво се коментира и как всички производители предпочитат българските продукти. Имате ли информация и данни, какви са колко от бранша, от земеделските производители са в сивия сектор? Мога да кажа, че в сивия сектор са част от малките и дребни земеделски производители, които не са регистрирани по данък. Процентно изражение имате ли такава? Не, не мога да кажа. Това мисля, че би трябвало институциите да го кажат. Истината е обаче, че те също влияят, тези, които не са регистрирани по ДДС, тези, които са сивия сектор, също влияят негативно към легалните производители, които са регистрирани и много стриктно внасят данък добавена стойност в хазната. Те са поставени като в нелоялна конкуренция от тези, които на практика са нерегистрирани по ДДС и в сивия сектор. Ние искаме този сив сектор да се изсветли, да се увеличи обема, така както с обратното начисляване на ДДС при зърното се увеличи значително многократно прихода в хазна от ДДС. Сме убедени, че това ще се случи и с храните, и с плодовете и зеленчуците, ако се приеме тази стъпка. Благодаря ви за отделеното време. И така, изсветляване на сектора за плодове и зеленчуци, както и повишаване конкурентно способността на земеделските производители. Това са основните ползи, ако бъде прието това предложение за намаляване на данъчната ставка. Колеги. Благодарим ти за това включване, Крис. Сега от